имаме почистваща фирма. Причината е, че учениците са достатъчно много и това наложи необходимостта да потърся съдействие и от почистваща фирма с професионалисти. Фирмата, която почиства, прави измиване на подовете всяка вечер, което за нашите хигиенисти изобщо не беше посилно. Фирмата е ангажирана освен с измитане, съответно измиване на подовете, дезинфекция на масите учебните. Качеството на работата им е на ниво. Всяка вечер се измиват подовете, всяка вечер се дезинфекцира и това до голяма степен създава, едно спокойствие при мен, че учениците са ни в здравословна среда. Това, което аз сутрин виждам, идвайки тук в училище преди децата, ми прави добро впечатление. Тоест, това, което сме договорили с фирмата, се изпълнява стриктно. Също не е за пренебрегване и факта, че от финансова гледна точка това, което те ни предложиха, нас ни удовлетвори и съответно смятам, че това не е малко като важна предпоставка за съвместна дейност, когато става дума за училище и за почистване на училище.